в Алекс канал. Това е казвала. La pa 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 la pa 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 pa. Kijk, omjaag. Let it Ето го нашето кученце, ето го нашето кученце, ето го нашето детенце и ето мен. Добре, аз защо съм без дъшинчики? Аз нямам да съм от това семейство. Не. Аз ще съм си нормално. На друг магазин. Ето няма нищо хубаво тук. Какво мога да си избера? Може да се толкова не лекнано. Сладко автора. То е и сега е на ето момченце. Ето тук се влеча и да. Калчка. Сундундун. Не, това не ми. Виж колко съм готина.